И здравейте хора, аз съм Агарио БГ. Това е първото видео в YouTube. Надявам се клиповете да ви харесат. Ще снимам на много игри, като Minecraft, GTA 5 и BNT, Rocket League, абе каквото вие кажете. Но най-вече ще снимам на Minecraft, защото това ми е една от любимите игри. И хора, снимам с Bandicam. Значи аз съм от София. На 10 години съм. Мисля това да е достатъчна информация. Истинското ми име е Shadow... какъв Shadow? Истинското ми име е Цончо Терзийски. Значи, тръгнах да казвам Shadow, значи много харесвам един, който снима клипове на Майнкрафт и такова. Искам да се абонирате и за него, не само за мен. Той се казва Shadow Hex. И много го харесвам като човек. И надявам се този клип да ви е харесал. Абонирайте се, харесайте и чао! Чао, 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 чао.